Всички мерки, които се предлагат като разхлабване, те много активно се обсъждат не само в последните дни, ами доста отдавна, какъв да бъде ритъма на отпускане на мерките. Вие вече сте свидетели на последните две седмици, колко много неща се промениха. И в следващите дни също ще бъдат направени съответните съобщения. Още вчера уточних, че тези разговори, които се водят с правителството, те ще обявят начина, по който ще се отпускат мерките. Ние сме дали нашето становище и даваме нашето становище при съответно поискване. Но разбира се, се върви по пътя на постепенно освобождаване на мерките. Един от принципите, който се спазва, това е, ако се допуска някакво събиране на известен брой хора, то да бъде първо отпуснато за тези спортове или събирания, които са на открито. На открито, а след това постепенно и с определени изисквания за отпускането на събирането.